зрители, добре дошли на кафе на Велики понеделник. Първият ден на страстната седмица, в която всеки ден е велик, за да завърши накрая с велик ден. Страстната седмица е най-тежката седмица от земния път на Христос. Първият ден от нея, Велики понеделник, Христос влиза в Йерусалим, всички знаем, в храма, за да изхвърли търговците оттам. Колеги, чака ни една страстна седмица всички. Имам специална молба към вас, поглеждам към Дарко. Малко Боже. По-умерени тая седмица. Малко по-смирени, малко по-духовни. Mm-hmm. Готови ли сме? Готови сме. Да. Айде да започваме тогава. Да. Аз ще опитам. Знам. И това е важно, Даре. Да. Важно е да опиташ. И това се взима предвид. Предполагам, на Дарин ще му е много трудно, но съм сигурна, че ще се обере. А пък през изминалият уикенд беше католическия велик ден. Много популярни личности споделиха по какъв начин са празнували и естествено най-пищно и хубаво, може би си представяте, беше при Ким Кардашиан, която побърза да зарадва своите фенове с пищни бюфети, трапези. И сега кадрите, които ще видите, са неподходящи за хората, които спазват строгият великденски пост. Така че имайте го предвид. И ти не гледай тогава. Аз вече с доста отработена самодисциплина, но въобще не ме изненадва това, което Кардашиан е приготвила. Не лично тя, предполагам хора, които се ангажирали с това. Колбаси, меса, храни. Ама, то нали е велик ден, те вече могат да ги ядат. Вече могат, да, но такова богатство има на тарталети, на украсени, мафини, всякакви неща. И тук, що видяхте, пикълс, какво видяхте? Кисели краставички. Сега, имам едно запитване. Да. Искам да ми разясните разликата между корнишони, кисели краставички, туршия. Защото това стана голям. Така. Едното върви с водка, а другите какво, по-малко. Какво станало голям скът? Ами да, защото всякото видяла киселите краставички, сега на английски вече тук е игра на думи, се нарича пикълс. Да. И тя има предвид, предполагам, кисели краставичка. Нейната много близка приятелка, Стефани Шепърд, казва: о, мила моя, това са корнишони, нали, пикълс е всичко туршия като цяло. Какво е това? Да, и започват да дебатират какво всъщност представляват киселите краставички и корнишони. Аз също бях малко объркана, защото кисели краставички, корнишони. Значи, ако такъв дебат се е провел, той е напълно достоен за интелектуалната висота на Кардашиан и нейните приятелки. Защото анализ. Аз дето не разбирам нищо от готвене. Знам, че корнишона, когато е суров, е корнишон и после става на кисела краставичка. Каква е разликата? Спрете! Корнишончетата са едни мънички, малки. Ама те могат да са си кисели краставички. Киселите краставички са малко по-големи. Глупс. Точно така е. Не, къде ги видя такива големи кисели? Аз ще замълча, за да... Аз... Някакви... Сега, понеже сме в страстна седмица, аз ще замълча. И ще... няма да се ядосвам. Това е. Корнишончетата са съвсем малките краставички, от които могат да се направят и кисели корнишончета. Да, разбира се, точно така, Гала. Доколкото знам, има значение и дали са в оцет, по какъв начин са мариновани или това вече задълбаваме. Скъпи зрители, простете невежеството, те не знаят какво говорят. Аз предлагам днес цялото предаване да бъде посветено на дебата. Корнишон или кисела краставичка, това, което видях. Аз предлагам да минем натам, не искам натам, да влизаме в дебата на Ким Кардашиан. Добре, аз пък искам да кажем нещо сериозно, може би малко неочаквано, че това семейство, колкото и да му се подиграваме, Кардашиан, по някакъв начин винаги съм изглеждали много задружни. Дори задружни в наивитета си, в инфантилността си, в това прекалено много да се рекламират личния живот. И доколкото съм чел за тяхната семейна история, винаги на един празник те са заедно, те са обединени, което в крайна сметка пък може да е новото нормално семейство. И адмирации за тези хора, дано да ни поканят някой път и нас. Аз няма да играва на типа 100% ще дойдеш и ще ядеш и корнишони, кисели краставички. Жоре е напълно прав, защото тези маси, които видяхме, цялото семейство се е събрало и сестрите, и на друга масичка са били всичките деца, така че те наистина винаги заедно празнуват. Но са за подражание. Заедно всичките там, сега... мъже, любовници, гаджета. Сега, говорейки за тая популярна фамилия, само ще ви кажа, че
предстои и такава тема с, в веселите дебати с Милица и Китодар за и против популярните хора. Та, ето случая, в който някой може да бъде против този тип популярни. Да. Мале, как ще не може да бъде против с какво са станали популярни, нали? Това е въпросът. Не знам. Ами станали са популярни с изявите си в социалните мрежи. Мисля, че мога да сме на темата за дебата. Така ли, друга ли ще бъде? Сега ти хрумна. Може би три поколения под един покрив, така, защото каза, че се събира цялата фамилия, по-добре. Сега ти хрумна, нали? Да. Да, ами добре, то важен човек да е опитен, бърз да му идват идеите като тебе. Така е. И да може, да. Добре, Ким Кардашиан, говорим си за нея. Тя реално е най-известният инфлуенсър в света. Тя беше първият, оригиналният, дет се казва Петър Дънов на инфлуенсърите. Ти си това, Ким Кардашиан. Бялото братство ще те заклинят. Ако обичаш името на учителя, да не се споменава. Ами така ми дойде, го казвам с лошо.